Ще има ли воден режим в Бургас след изнесените данни, че може да се случи Перник 2? За новините от извънредния брифинг на екоминистър Емил Димитров на живо. При какви условия отнес личните лекари ще издават електронни направления за безплатни PCR тестове? Над 2800 са новите случаи, повече от 220 жертвите на коронавирус. В Испания отварят първата пандемична болница, в Турция вечерен час през седмицата. Къде облекчават мерките след спад на заразени с COVID? Здравейте, особените новини по света и у нас във вторник. Първи ден от издаването на електронни направления за безплатни PCR тестове. Какви са условията, при които личните лекари ще ги дават на пациентите си? Репортерът ни Татяна Йорданова с информация от столичното 17-то ДКЦ сега. Здравейте! Всеки човек, който има поне два симптома, може да се обърне към личния си лекар и той по своя преценка да реши дали ще му издаде такова направление за PCR тест. Хубавото при тези електронни направления е, че няма да се налага изобщо да ходи в лекарския кабинет и така да се среща евентуално с други заразени. Ще получи един цифров код, буквено цифров код, който е за лабораторията. В момента заместник министърът на здравеопазването Жени Начева е тук, за да направят демонстрация на това как точно ще се случва това генериране на кода. Какво каза тя? Вече започнала ли е системата? Има ли такива издадени направления? Чуйте от нея. Когато договорен партньор получава от касата по договор с нея средства за PCR тестове, пациента не трябва да доплаща по никакъв начин и никакъв повод. Близо 200 такива направления са издадени днес към 11 часа и над 100 и около 100 общо практикуващи лекари са се възползвали от тази възможност. Добрата новина също е, че имаме покритие на територията на цялата страна и са много малко областите, от които нямаме, за които нямаме информация, че са издадени такива направления. Неограничен брой направления могат да издават личните лекари. Нямат лимити, както разбрахте, те ще са безплатни, когато се издават от личния лекар. Стана ясно обаче, че има така редица изключения, при които личния лекар няма да дава такова направление. Кои са те? Чуйте сега от председателя на Сдружението на общопрактикуващите лекари, доктор Георги Миндов, който гостува днес в Денят започна. Няма да бъдат издавани направления на контактни, няма да бъдат за долекуващи се или един път изследвани по линия на фонда, след това втори път няма да могат да бъдат издавани. И пак казваме само за болни хора или хора, които отиват в чужбина или на курорт, също няма да получават въобще да не се обръщат към личните си лекари. Ако има положителен антигенен тест, това, което е записано в анекса, че хората нямат право да получат изследване на PCR. И така, министърът на здравеопазването Жени Начева подчерта, че вече всички лични лекари имат зелена светлина да заработи системата и при тях, но доколко така ще е нужно техническо време за всеки един от тях да го направи, предстои да видим. Да, благодарим ти, Татяна Йорданова, с информация за електронните направления за PCR тестове. Продължаваме с данните за разпространение на коронавирус в страната, които показват 2814 нови случая и 221 починали за денонощието. Направените PCR тестове в цялата страна са 6825, което означава, че 41,2% от тях са положителни. Най-много новозаразени са регистрирани в областите София, Пловдив, Бургас и Русе. Излекуваните през последните 24 часа са 1971. В болница остават близо 6800 пациенти, 457 от тях в тежко състояние. А в Общинския дом за възрастни дълголетие в София 68 души от 286 тествани са дали положителни проби за коронавирус. Четирима от тях са изгубили битката срещу COVID-19. Вероятно, заразяването е тръгнало от персонала. До вчера е бил карантинният период на заболелите.
Предстои и ново изследване в дома. 32 души са били поставени под карантина в дома в Горна Баня. В столицата има 4 общински дома за стари хора. В тях се прави профилактично тестване. 40 са настанените бездомни граждани в кризисния център. До момента в него няма случаи на COVID. Наблюдава се непрекъснато ежедневно картината в домовете, получава се информация от колегите в социалните заведения, така че да имаме поглед върху ситуацията непрекъснато. Ще има ли водна криза в Бургас? Преди минути приключи извънредния брифинг на Министерството на околната среда и водите, а с новините от него включваме Елеана Цанова. Добър ден! Добър ден. Буквално преди минути приключи извънредната среща относно водната криза в Бургас. На нея присъстваха екоминистър Емил Димитров и заместник министър на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков. Според тях Бургас няма да изживее ужаса на Перник. В момента се работи по проект, който да осигури питейна вода от другите два водоизточника в района, Ахелой и Порой. Очаква се този проект да приключи до февруари. Повече от министрите чуйте в следващото видео. Максимално бързо да направим връзките между Порой и Ахелой, да резервираме съответните количества и до година, как се каза, никой да не разбере в Бургаски регион, че сме имали проблеми с 3 години безводие и климатични промени. За целта сме направили план с господин Нанков, с кметовете на Варна, на Бургас, с областните управители. Този месец, аз сега вчера разписах графика, наложих известни ограничения, които ги налагам от януари. Сега ще има още малко ограничение, за да резервираме Варна, образно казано, ще се лиши малко от водата от Камчия, за да може да помогне. Проявява солидарност, той е изключително голяма, за Бургас. Ще получим за няколко месеца вода не изпратена за Варна, ще дойде в Бургас. Ще резервираме вода в Порой, която да стигне за още няколко месеца, имаме си разчети и планове. И разбира се, ще приведем в изправно Сахелой, другия язовир. Днес в 14 часа се очаква да се проведе и извънредна общинска сесия в Бургас по повод евентуалната водна криза. Ние продължаваме да следим темата и в следващите ни емисии новини, така че гледайте. Да, ще очакваме повече информация от тази среща. Благодарим на Елеана Цанова от Бургас. В Благоевград вече започна подаването на документи към Бюрото по труда и общината във връзка с помощите, които се очакват да получат хората, пострадали от частичното затваряне. Много от работодателите вече са се заели да събират необходимите документи, с което да помогнат на служителите си. С още информация по темата от Благоевград включваме Надежда Цинцарска. Добър ден! Добър ден! От Регионалната служба по заетостта в Благоевград заявиха, че вчера имат много запитвания от работодателите относно конкретните срокове и документи, но все още нямат подадени заявления. Финансовата помощ, която е в размер от 24 лева, ще се изплаща до 21 декември. Единственото условие за получаването е служителите да бъдат в неплатен отпуск заради частичното затваряне. От Регионалната служба по заетостта казаха още, че до края на работния ден се очаква да бъдат подадени и първите заявления. Още по темата в репортажа. Ресторантьорите в Благоевград са категорични, че ще се опитат да се възползват от всякаква предоставена помощ, тъй като след предишната карантина едва са успели да си стъпят на краката. Васил Димитров е работодател, който има 35 служители. Абсолютно всички мои служители ще се възползват, като дори част от служителите ми имат деца, които са под 14 годишна възраст. Дори в момента ги очаквам да дойдат с декларации или нужните документи, които трябва да се попълнат. Станислава и Деян са служители в заведение за хранене. Те ще кандидатстват за помощта, която се отпуска за деца до 14 годишна възраст, когато двама или единият от работещите родители не може да извършва дистанционна работа и е в неплатен отпуск, защото е в по-голям размер от отпуснатите 24 лева на ден. Единствено ми трябва дохода за предходния месец от шефа. Утре или най-късно други ден да си подадем документите. До 15 дни ще излезе решение дали сме одобрени. Сега си кандидатстваме за тези пари, след това ще кандидатстваме, ако не ни одобрят тази мярка за тези 24 лева, но малко са сложни нещата.
Деян и Станислава казват, че към момента не са получили никаква помощ от държавата, въпреки че са кандидатствали. По време на предишната карантина от пролетта са получавали помощ само от своя работодател. Този път обаче се надява да бъдат одобрени и до Коледа да получат някакви средства. 35 деца от санданското село Дамяница не могат да се обучават дистанционно. Причината е, че нямат компютри или мобилни устройства, на които да следят уроците онлайн. Част от тях нямат и интернет. В основното училище в санданското село Дамяница се обучават 122 ученици. Семействата на част от тях са многодетни или без възможност да осигурят мобилни устройства на децата си. Училището също не може да купи таблети за всички, които нямат. Затова и преди дни директорът публикува в социалните мрежи молба, който може да дари работещи компютри, таблети или телефони. Много от хората, особено сега пред Коледа, си сменяват устройства и отпадат устройства, които за нас пък ще ни бъдат в полза и могат да бъдат раздадени на децата. Въпросът е тези устройства да могат да се монтира софтуера, който е необходим за онлайн обучението. Жасмина Тюлекова видяла молбата на директора в социалните мрежи и решила да дари два телефона. Даже изтрихме там настройките, вече сме на фабрични настройки и в момента се изареждат и са готови за предаване, за да помогнем на децата. Освен Жасмина, още няколко души са се свързали с директора и са заявили желание да дарят устройства. Училището пък е организирало достъпа до интернет на децата в неравностойно положение. Имаме 10 устройства, които с картите, които ще ги сложим, едно устройство обхваща около 15 човека. Така че, ако ги разположим тук, поне в селото, където е проблема, ще осигурим и достъп на интернет. А докато всички деца бъдат снабдени с устройства за онлайн обучение, задачите ще им се дават в писмен вид. Европейската комисия ще подпомогне трите най-засегнати въгледобивни райони от затварянето на въглешните централи заради преминаването към безвъглеродна икономика. Това заяви вицепремиерът Томислав Дончев по време на онлайн конференция на тема «Политиката по климата и зелената сделка», организирана от ГЕРБ. В рамките на форума стана ясно, че през 2025 година всички домакинства ще излязат на свободния пазар на ток. Според проучване на Националния център за парламентарни изследвания от септември показва, че 41% от българите не са запознати с зелената сделка, а с сроковете в нея 56%. Тя предвижда преминаване към безвъглеродна икономика до 2050 година, като България ще разполага с 2 милиарда и 300 милиона за различни мерки по декарбонизация, като основно се залага на енергийното обновяване на сградния фонд. Имаме амбицията, огромна част от всички публични сгради, които се използват. Без значение типа сграда. Частните сгради ще продължим да помагаме на българската индустрия да си подменя индустриалната база. Защото тъжен факт е, че за една единица брутен вътрешен продукт индустрията в България изразходва 3,6 пъти повече енергия от средноевропейското. Зелената сделка предвижда затваряне на въглишните централи до 2025 и преминаване към алтернативни източници на ток. Европейската комисия е излязла с три пилотни района, които ще бъдат обект на целенасочено подпомагане от Фонда за справедлив преход. Става дума за областите Перник, Кюстендил и Стара Загора. България обаче счита, че има и други райони на страната. Ние сме посочили 8, които също ще бъдат засегнати от тези политики. И в момента на база споразумения със Световната банка сме стартирали изработването на планове за справедлив преход и в тези райони. Председателят на парламентарната енергийна комисия обясни какви са ангажиментите на страната ни за производство на ток от ВЕИ източници. Нашите цели за 2030 година на общо европейските, които трябва да достигнат 32%, България ще търси вариант да се вмести над 27% от крайното потребление, да бъде от възобновяеми източници, както и да постигне енергийна ефективност от 27%. Продължава и либерализацията на тока за домакинствата. Вече сме либерализирали всички небитови потребители, вече са на свободния пазар, а до 2025 година ще бъдат либерализирани и домакинствата. Тоест ще отидат на свободния пазар. Николов обясни, че тази седмица с промяна в закона за енергетиката на първо четене се предлага анулиране на дългосрочните договори за изкупуване на ток от всички възобновяеми източници над 0,5 мегавата, като разликите в техните производствени цени ще влязат във фонда за енергийна сигурност.
Парламентът на Иран гласува законопроект, който задължава правителството да увеличи степента на обогатяване на урана. За да влезе в сила, законът трябва да бъде одобрен от Съвета на стражите на Конституцията. След убийството на ядрения физик Мохсен Фахризаде в петък, парламентът в Техеран гласува за ускоряване на разглеждането на този законопроект. Трайните последствия от COVID-19 вече са научно доказани. Белодробни аномалии са регистрирани 3 месеца след преболедуване на инфекцията. Европа продължава битката си с инфекцията и подготовка за коледно-новогодишните празници. Отвъд океана ръст на новозаболели и оставка на съветник за коронавируса към Белия дом. Още за хода на пандемията в следващата минута. Екип специалисти от университета в Оксфорд доказаха дългосрочените последствия от новия коронавирус с помощта на нов метод. Изследване, проведено сред 10 пациенти на възраст между 19 и 69 години, показа увреждания благодарение на техника за наблюдение на белите дробове с помощта на газа ксенон. Във Великобритания предстои да бъде гласувана новата тристепенна схема за карантиниране. Утре страната приключва втората пълна карантина. В Испания отварят първата пандемична болница. В Белгия вратища отварят магазините като част от облегчаване на карантинните мерки. Броят на заразените бележи спад. В Турция вечерен час през седмицата и пълна карантина през почивните дни. От Световната здравна организация приканиха хората да преосмислят плановете си за празниците и темата за вируса да не се политизира. В празничния период всички искаме да бъдем с хората, които обичаме. Не си струва да излагаме на риск себе си и семейството и приятелите си. Трябва добре да преценим, чий живот е заложен на карта с решението ни да бъдем заедно. Пандемията от COVID-19 ще промени начина, по който празнуваме. Но това не означава, че не можем да празнуваме. Все още можем. Скок на новозаразените и отвъд океана. Основателят на Фейсбук Марк Зукърбърг разговаря с главния специалист по заразни болести в Съединените щати Антони Фаучи. Според когото ефектът от събиранията за Деня на благодарността ще е видим след 2-3 седмици. И Фаучи прикани хората да празнуват само в тесен семейен кръг. А това заведение в Калифорния продължава да работи въпреки забраната в щата. Причината. Затвориха ни месец преди Коледа без каквато и да е било помощ за работниците ни или за малкия бизнес. Мисля, че не е правилно. И реших, че няма никакви доказателства за това, че хапването навън е опасно. Или поне рискът е толкова, колкото при останалите отворени други търговски обекти, като фитнеси и козметични салони. Броят на заразените с COVID-19 в глобален мащаб вече е над 63 милиона души. На 1 декември отбелязваме Световния ден за борба срещу СПИН. По данни на Световната здравна организация, близо 38 милиона души в света живеят с болестта, като броят на новоинфектираните през 2019 е 1 милион и 900 хиляди души. В България са регистрирани близо 3500 лица с ХИВ инфекция. От началото на тази година са открити нови 183 позитивни. 85% от тях са мъже, а 9 от 10 инфектирани се заразяват по сексуален път. Страната ни е с по-ниско разпространение на ХИВ в сравнение с останалите членки на Евросъюза. С цел повече хора да узнаят своя ХИВ статус, офисът на СЗО в България в партньорство с фондация Single Step успя да създаде първия по рода си кратък филм за постигането на 3 милиарда цели на СЗО. Сред тях е осигуряването на достъп на 1 милиард души до здравни услуги, грижата за по-доброто им здраве, както и по-доброто обслужване при спешни ситуации. Обясни в денят започва доцент Михаил Окулийски, представител на Световната здравна организация за България. От организацията промотират и разпространението на нов вид тест в България, който може да се прави в домашни условия. Българина, ако има някакво внимание, някакъв страх, да кажем, от заразяване с ХИВ и СПИН, вече почти няма, защото това някакси отпадна от обществения дискурс, особено сега в ситуацията на пандемия. А това е един от най-големите проблеми, които се откри в Европа. Това, че много хора, които са серопозитивни, които са ХИВ позитивни, не знаят своя статус. А целта е, колкото може повече хора да разберат, повече от 90%, това е целта на СЗО, да знаят своят статус, за да може веднага да получат антиретровирусна терапия, за да може да поддържат нивата на вируса много ниски в организма си, до степен, че да не могат да заразяват други хора.
Климатичните цели, заложени в Парижкото споразумение, са постижими. Това са изводите на специализирана екоорганизация, която от години наблюдава програмите на различни държави за ограничаване на изхвърлянето на вредни газове в атмосферата и влиянието върху глобалното затопляне. Причина за оптимизма са екоцелите, заложени в стратегията на Китай и обещанията, които дава екипът на избрания за президент на Съединените щати Джо Байден. Към тях се добавя и посочването на Джон Кери за специален представител за климата. Всичко това означава, че до края на века покачването на температурата би могло да се ограничи до малко над 2 градуса по Целзий, вместо очакваните 3. Предишните прогнози бяха за до 3 градуса, което би имало катастрофални последици. Обезлесяването в амазонските дъждовни гори в Бразилия е най-мащабно от 2008 година насам. Данните са на местната космическа агенция. От август 2019 до юли 2020 са унищожени над 11 000 квадратни километра, а това е с 9,5% повече, отколкото за същия период преди година. Освен безпрецедентните пожари, учените смятат, че процесът се е засилил с идването на власт на президента Жаир Болсонаро през януари 2019. Той подкрепя политиката на унищожаване на горите за сметка на пасища и отглеждане на соя. У нас след падането на първия обилен снеговалеж вчера, пътищата в страната са проходими при зимни условия. Вече е възстановено движението през прохода на републиката. От Агенция Пътна инфраструктура напомнят на шофьорите да карат с подготвени за снега и минусовите температури автомобили. Проблемите с електрозахранването обаче на места остават. Жителите на русенското село Помен са без ток вече 17 часа след падането на първия сняг. Екипи на електроразпределителното дружество отстраняват аварията. Настудено са били през нощта и хората от селата Баниска, Могилино и Пиргово, но тази сутрин токът там е пуснат. Всички пътища в областта са проходими, няма проблем с придвижването на тежкотоварни автомобили над 12 тона. Цяла нощ 20 снегопочистващи машини са обработвали републиканската пътна мрежа в областта срещу заледяване. Първия ден на декември е време и за коледно настроение. Витрините в Нью-Йорк грейнаха с празнична украса. И там обаче пандемията остави своя отпечатък. Един от големите магазини в мегаполиса изписа на 16 езика благодарност към всички, които се борят с коронавируса на първа линия. Друг търговски център, ЕНЛ, съкратени от Бродвей служители, сценографи и специалисти по костюмите, за да аранжират декорациите. И за да е по-пълно усещането, в магазина се носи аромат на бор. Разбира се, присъствието на Дядо Коледа, джуджетата, елените и подаръците е неизменно. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ, както и в мобилното ни приложение. От екипа ни спокоен и хубав ден. Довиждане!